Работим заедно за нашето общо и по-добро бъдеще. Избрах Синдикалната федерация на служителите в МВР, защото защитава правата ми на служител в системата. Защото съм информирана. Защото е не само организация, но и кауза. Защото виждам промяната в живота на хората. Защото придава смисъл на думите чест и доблест. Защото искам да бъда промяната, която искам света да види. Защото няма да съм безучастна пред несправедливостта. Защото ме кара да се чувствам горд. Защото предаде смисъл на думите солидарност и единство. Защото това е единственият правилен избор. Защото искам да дам пример на децата си. Защото не съм сам в борбата си за по-добри условия на труд. Защото заедно можем повече!